сребото. Така, да ви припомня каква беше задачата. Трябваше да направите скрипт, който от таблицата Students да взема всички записи и да прави HTML таблица от тях. Трябваше да направите моля? Students казах. Няма значение. Рени не е важно коя таблица се работила, важно е да какво се успява да направи. Като трябваше тази част от скрипта, която се занимава с вземането на данни от таблицата, да бъде оформена в отделен клас. Затова постъпваме по следният начин. Първо създаваме си един темплейт, който е нашия HTML темплейт, който предполагам всички имате. В него обаче най-отгоре слагаме линк към Bootstrap, понеже ще ползваме форматирането на Bootstrap. А освен него създаваме един нов файл, който ще е нашия клас файл. Който ще да се казва Students.php. Сега в този клас файл, естествено, Students, започваме да го правим. Нямаше ограничение за това как ще направите функцията, която взема резултатите от таблицата. Затова хайде ще направим, няма да я правим като конструктор, за да не го обърквам съвсем, по-нататък ще правим конструктори. Ще направим една елементарна функция, която ще наречем getUsers. Тя трябва да е public, понеже ще я ползва другият файл, index.php. Public function getUsers. GetStudents, извинете. Тя не приема никакви параметри, понеже трябва да направя едно единствено нещо, да вземе всички резултати, всички редове, които са в таблицата и да ги върне. А самият файл index.php той ще обработи вече резултата във вид на HTML таблица. Така започваме с PDO-Obj, както ви бях показал миналият път. PDO-Obj равно на new PDO. След това оказваме reset PDO-Obj prepare. Ако си спомняте миналият път, точно това направихме. Когато ви показах как чрез PHP може да вземате данни от MySQL, всъщност да ги манипулирате, в случая, тъй като ще ги просто изписаме данните от таблицата Students, заради това ще става въпрос за вземане. Съответно, query-то, което трябва да изпълним към MySQL, така че да вземем тези данни, е от вид select. Select е командата в SQL, която чете от базата данни. Query-то, между другото, е елементарно. Аз, между другото, забравих горе да го кажа connection string, извинете, сега ще го напиша. Select звездичка from students. Това е нашето query. А тук в new PDO, само да видя какво беше, аз тъй като не ги помня наизуст, честичко преписвам. Да, ето connection string беше това. Значи PDO-Obj равно на new PDO, вътре описваме три параметъра, както ако се спомняте. Първият е така нареченият connection string, който оказва какъв ще е драйвера, в случая MySQL, коя база данни ще ползваме, WebLessons, и на кой хост се намира тя, localhost. Между другото, ако се спомняте миналият път, получихте едни въпросителни, там където бяхте изписали имена на кирилица. Това става пак като се модифицира малко нашият connection string, като се добави един допълнителен параметр. Ето сега ще ви покажа какъв е този допълнителен параметр. Къде беше това? Извинете, тук.
Значи тези connection string, аз не ги помня и между другото ви казвам, че не е фатално, ако го забравите какво представлява този connection string. Просто знаете, запазете си го някъде, откъдето лесно може да го намерите, да го копирате и пейстите. И така нашият connection string трябва да бъде променен последният начин. Нали, един вид първият параметър на конструктора на PDO MySQL двоеточие dbname равно webLessons, точка и запетая, host равно на localhost, точка и запетая, charset равно на UTF-8. По този начин, когато вземем резултати от този PDO обект, те ще бъдат подавани в UTF-8 формат. Какъвто, ако си спомняте, използвахме, когато създавахме таблицата Student. Сега, ако някой е направил, мисля, че Диана беше направила, която не е тук, таблицата с charset latin 1, тя ще има проблеми. Но ако всички други са го направили с charset UTF-8 таблицата, което се оказва, че при създаване на таблицата имаше едно падащо меню collation. В него се оказа UTF-8. Георги тогава напита General или Bin или какво да пише, ако си спомняш. Така. До тук направихте ли го? Естествено, вашата парола няма да е. Вашата парола ще е празна. Аз имам парола за моя MySQL сервер, поради тази причина казвам парола, т.е. този последният параметър при вас няма да го има. Т.е. ще е празен стринг, извинете. Така, когато пишете query-та в PDO, може да направите нещо съвсем елементарно. Първо да ги копирате и пействате в PHP-MyAdmin, за да видите дали няма да ви дадат грешка. Едва ако не ви дадат грешка, чак тогава ще продължите, защото най-глупавото нещо ще е да имате грешка синтактична в query-то и поради тази причина, въпреки че останалият PHP код е коректен, нали, да не влезе нищо. Ето аз пробвах в PHP-MyAdmin нашото query, то е съвсем правилно. Ето обърна резултат без грешка. Така, след това имаме RST, execute. Това беше един вид командата да започне да изпълни заявката към MySQL. И последното, което правихме, ако се спомнете, беше записите да ги подадем на една нова променлива row. Fetch all. И вътре оказваме курсор. Така ли беше да не се не види? Така се е било. Ако не, ще го оправим след малко. Не се притеснявайте, че от време на време пишете код, който има грешка. Правилният подход за научаване на програмирането е да свикнете с това, че ще си оправяте грешките, а не да опитате да напишете нещо от начало правилно. Ето аз се занимавам вече почти 15 години с програмиране, професионално от 8 години, но въпреки това някакви неща просто не ги знам как става, защото знам, че и да ги объркам. Аз имам 3 алтернативи, примерно пред всеки един избор, избирам едната, ако не стане веднага пробвам две, тя вече ще е станала. Сега в момента не съм сигурен дали точно по този начин се изписваше курсора, но ще го изпиша по този начин. Ако не стане, ще го пробвам по другия, който ми е в главата. И така последното, което трябва да направим с тази функция е да върне резултата. Тя ще върне нашата променлива row, която, ако се спомните от миналия път, е масив. Така, направихте ли функцията и вие? Още не сме я пробвали. Ще пробваме всичко, чак когато направим поне няколко елементарни неща да ги свържем. Те направи ли го? Георги? Весо? Пепи направи ли го? Добре, айде Пепи довърши го. Сега влизаме в index.php, тъй като ще ползваме функция от класа student, който е в друг файл, заради това пишем отгоре include once. Include
once students PHP. Повтарям ви, че при PHP има значение каква ще е, дали буквите са малки или големи, за разлика от MySQL, където понякога има, понякога няма. Затова името на файла, както сте го изписали, по същият начин трябва да го инклюднете тук. Include once, student с главна буква, PHP, ако сте го написали с малка буква или някакво друго име, пишете малката буква или другото име. Не е важно чак толкова да сме пунктуални да правим всичко еднакво. Аз между другото видях дори, че Penium нарочно понякога прави нещата по малко по-различен начин, предполагам, за да се упражнява интелекта, който е много добър. Много добър подход, изключително правилно. Може, съжалявам ако е така. Така, след като го направихме, инклюднахме този файл, ако се спомняте как се работи с обекти, първо трябва да създадем обект student. Заради това пишем следната промяна. Това пишем така. Student new student. По този начин инициализираме класа, създаваме му инстанция в променливата students, която е обект. Даже ще го направя така. Student obj. Тези правила за именуване, naming conventions, както се наричат, понякога по принцип трябва да оказват, че променливите трябва да се именуват по начин, по който ще ви е лесно да го разберете после какво има в тях. Поради тази причина, например, в класа Students, тук нарочно написах RST, което е record set, за да знам. А тук row, въпреки че по-правилно ще да е rows, за да знам това какво е. Това е тип record set. Ако спомняте, record set е цялата група от редовете, но при PHP се прави разлика между обект и набор от редове. Това е record set ми, а това са rows, самите редове, вече върнати в вид на array. Ако искате да използвате някакви други правила за именуване, но нека да бъдат консистентни поне за вас. Така, след като изпълнихме инициализацията на обекта Student, трябва просто да вземем запис. Това ставаше последният начин. От обекта Students викаме метода getStudents, който създадахме в другия файл. И по този начин, извинете, тези записи трябва да бъдат зашити в няколко промени. Ще наречем Students, даже за да си напомним какво е това. Ще използваме така Students, долна подчертавка ARR, да знам, че това е масив от студенти, от ученици, и студенти. Сега тук веднага, за да проверим дали правилно сме направили кода, пишем нещо съвсем елементарно. Printer student array. За да проверим до тук дали правилно сме направили всичко или имаме някакви грешки. Най-вероятно имаме грешки. 10 минути писане на код без проверка нито веднъж в браузъра какво е излязло, нормално да има грешки. Не само при вас, ами дори и при опитни програмисти. Който го е направил, нека да го зареди в браузъра. Само ако беше от другото при мен. Ако виждате грешка на екрана, това е добре, а при мен всичко стана от раз правилно. Ако виждате грешка, това е добре, защото грешката ви пише каква е грешката и къде е допусната. Рени, каква грешка виждаш? От стария файл. Аха, окей. Тено, какво направите? Получи ли? Георги? Весел? Бя. Сега ще погледна един по един, какво ще направим. Така. Студентът, чудесно. Така правилно. Запази го все пак. Запази го. Така.
Не го променя това, горе е предварително да изпълня това да значи никите ще Да. Сега, ето това, което виждате, е резултата, който връща нашата функция, която създадохме. Сега това, което трябва да направим, е да подредим тези данни в обикновена таблица, нали? За тази цел създаваме една така таблица. Аз дори ще им направя и хедери. То в вашия случай не е нужно, но за прегледност ще е добре и вие да го направите. Дори в table ще окажем class table, нали? Заради това беше цялото добавяне на Bootstrap. Хайде да видим сега какви колони има таблицата в MySQL. Има Students ID, Students Name, Students User, Students Age, Students Credit, Students Active. Разбира се, няма нужда да изписваме Students постоянно, ще изпишем само това, което следва след него. Имаме 6 колони. И те са ID, Name, User, Age.
И последните две са Created и Active. Да видим сега какво излиза в браузъра. Така, подготвихме таблицата. И сега само колоните са готови. Аз ще се обадя на господин да дойде след малко да ни затвори. След 10 минути тръгваме. Скоро. Направихте ли вие таблицата? Сега това, което имаме като резултат, а именно StudentsRR, е масив, който вече правихме упражнение как се изписва във вид на таблица, ако се спомняте. Сега просто трябва да го изпълним. Ако се спомняте, имаше там една задачка с ябълки и круши и с цени. Просто приписваме същият код. Той беше един изброител, тъй като масивът е индексиран. Припомням ви, че в него индексите са 0, 1, 2, 3, 4 и така нататък. Значи той е двумерен масив, но на най-горно ниво е индексиран, на второ ниво не е индексиран. Заради това използваме for за индексиране на си for и равно на 0 и по-малко от count students array. Ето го нашият изброител за всеки един елемент от нашия масив. Count Students Array в случая ще преброи колко са записите, които са в масива Students Array. И вътре, в този изброител, трябва да изпишем нов ред за всеки един запис. Нали? Така, заради това пишем echo, извинете, ето затварям тук новия ред. И сега вътре, за да не правим нещата прекалено сложно и да създаваме нов изброител за елементите вътре във всеки един ред, ще ги изпишем ръчно. Освен това трябва да сме сигурни, че ще съвпаднат като колония една под друга точно, да не се получи така, че да се покажат под различни колонии кодовете. И затова написваме от Students Array в индекс I. Първата колона беше Students ID. Да. Students Array, след това средни скоби, понеже гледаме в индексите вече на масива. Там с средни скоби се оказваха.
Да видим до тук какво е излязло. Аз получавам една таблица, която е само започната, но която в колоната ID получавам някакви числа. Вие получавате ли нещо подобно? Пене, ти получаваш нещо подобно? Разбира се. Пети? Ами защото принтерът не сме го махнали още. Може да го коментирате или да се принтерите. Весето получи ли ги тия числа? Само редове. Може би си вътре написали Students ID тук. Да не се обърква нещо в някоя буква там. Георги, ти получи ли го? Да, от Bootstraps. Тези всички ще подчертавах, много интересно. Добре, няма значение. Пене, получи ли го? Добре, ще го направим заедно до края, пък после ще погледнем кой е объркал. Значи имаме общо 6 треда. Приписваме ги просто в copy и paste. Сега просто това, което трябва да направя е да не сменя тук от ключовете, по които се вземат данните. Значи след ID беше name, user и age. Name. Age. Последните две са created. И active. Да погледнем. Да, всичко излиза правилно тук. Дано е при вас да излиза.